Здрасти в този урок. Това е малко уроче, не много малко, пак ще стане 2 часа, тъй че направо към урока. Всъщност, забравя да кажа какъв е урока. Урока е малка система за лични съобщения, които се изкарват чрез Ajax. Значи в миналото, колко минало преди една година. Чакайте, добре, ако ще кажа. Преди една година бях започнал да правя серии за това малко радиосайт. За това малко радиосайтче, което е тази булка, бе. За това малко радиосайтче, което всъщност има comment room, което му е, нали, чата. Всъщност това е напълно Ajax чат. Ето виж, пиша, цагара. И то са Ajax, ето. Ако излезна от профила и ако нямам, нали, регистрация, ако не съм логнат и не можеш да пишеш колко да цъкаш, не може да го вкара. Нали, това беше най-простия вариант на Ajax чат, който някога може да напишеш. В този урок ще е горе-долу същото, само че разликата при лични съобщения и този чат е, че този чат може да пише всеки, нали, ти кажеш само да е регистриран. Регистриран ли е, има ли такъв потребител, може да пише. А при чата, при лични съобщения трябва да кажеш, казваш, че може да пише това само примерно 2 човека. Само тието, примерно ти, на който ще пишеш, и това е общо взето. Докато има и чатои, нали, то не е чатои, те пак чатои се водят, защото дали ще е между 2 човека или между целия сайт, нали, няма никаква разлика, си е чат. Дали ти го казваш, дали ти пише, нали, лично съобщение или чатрум, то е едно и също. Все така. Като цяло това е, има, както казах, такива системи за лични съобщения за между 5-10 потребителя, нали, тогава вече се образуват и стаи за коментари, нали, такива чат-румове, оттам нататък се образуват и на разни групи и т.н. Нали, това, след като видиш как става цялата работа, ще стане ясно, нали, ще стане ясно как стават тия работи. Малко съм развълнуван тук днеска, изпитите взех по химия и тъй. Сега. Ей, тук, примерно, имаш някакъв... Чакай, че кой дрънка там отвънка, ще ги пречукаме сега. Имаш някаква страница, ето се листват потребителите и имаш някаква опция срещу тях, нали, изпратила са. И като цъкна аз на това изпратила са, има отваря някаква страничка, където имам някакъв импровизиран чат, който всъщност, нали, тук се появяват моите съобщения и на потребителя, на който искам да пиша, и подавам името му чрез get променлива. Това е tu равно на 1 OK Joe, понеже цъкнах 1 OK Joe. Ако цъкна Vodka Power, сега изпратила се, ще праща на Vodka Power. Така, какво става тук? Чакай, бе. Това защо така прави? Да променим малко размерите. Значи, само да прави тия глупости, ето къде. Направил съм чист HTML, просто тия кутийки, тук където ги виждаш. Това е един div, голям div, и тук има един div, който държи всичко, и един div, който държи самите съобщения, и тук има едно input поленце и едно бутонче, което нищо не правят. И, нали, всичко това ще го кодираме с времето. С времето 45 часа. Да, все така. Следващото нещо, което трябва да нагласим, е таблицата. Значи, може да използваш готова таблица, която ти вече имаш, обаче аз ще се направя наново, хеми ще видиш, нали, какво ти трябва и какво не ти трябва. Аз ще я кръстя users PM с... Сложим примерно 15 поленца. Не всички ще използвам, иде. Чакаме Маро да зареди. Ето го къде. Значи, задължително слагаме ID. Така ще броим колко нови съобщения има. Следващо нещо. To user. До кой потребител? Слагам varchar, понеже потребителски имена са разни символи, до 100 символа примерно. From user. От кой е пратено? Пак 100 символа. Message, това е... може текст, защото това ще... То трябва да е текст, защото се предполага, че е нещо дълго. В VBox-а, това всъщност е в VBox стил този чат, нали, то не е чат, ми такива лични съобщения, само че там, нали, по-голямо, по-така заформено, аватарчета ти изкарват, нали, ала бала, джиджи биджиш, последния затвори вратата.
На текст, когато се избере тип текст, не се слага никаква дължина, не може да се сложи стойност под разбиране. Сега, какво друго може да сложим? Тема. Тема, трябва да сложиш, я знам. Ще сложим тема. Ще сложим варчер, примерно, и тя, 200 символа. И подразбиране ще няма. Така. След което ни трябва да намерим какво. Не всъщност какво, ми трябва да имаме timestamp, което ще рече, че това ще записва времето в секунди. Няма да използвам date, а ще използвам timestamp. Това също може да се оставя на integer. И така ще изкарваме съобщенията, които са най-нови, най-отдолу или най-отгоре, зависи как искаш. В VBlox е най-отдолу, значи ние ще го направим най-отдолу. Така. Другото нещо, което е, ако може да добавим, примерно аватара на потребителя и т.н. Обаче сега няма да се спирам. Имаме потребителя, имаме до кой е потребител, съобщението, темата, времето и остана да видим дали е прочетено, read it, което ще го сложим на enum, което може да върне, може да е единствено true или false, нали, може да го зададем от тук, пише се с единични кавички или двойни и се разделя с запитайка. И като по подразбиране, примерно, всяко ново съобщение, можем да му сложим, ако не зададем никаква валута, нито true или нито false, да се слага, примерно, false. И така, всяко ново съобщение ще казва прочетено, не. Един вид, че е ново. Или може да се напише, че е тук, примерно, new, равно на true или нещо такова. Ама, няма. След това. Коалицията слагаме на UTF-8, защото видях какво става сега, маймуница и половина. Ей, чакай, че забравих да сторя ID-то да е auto-инкремент, сега трябва да го трия. Ох, по-мярска история. Тъй, делитваме го. Да. Чакай да затворя този радиосайт. Сега правим нов началото на таблицата, изпълнение. Тази част тук отдолу е за правене нови поленца. ID, integer, оставяме си го auto-инкремент и отгорното меню избираме primary key. Или primary, setup. И тъй, сега да въведем 5-6 съобщения. Да разберем какво става дума. Примерно. До водка power от... Чакай, че трябва да ги копирвам. Едно кеджо. Message. От... До... водка power, примерно. Някакви такива глупости. Може да напишеш, тема няма, нали, то подразбиране, timestamp, слагаме функция на MySQL, която е... къде си бе? Unix timestamp. Някакви такива ми ги измислят. Тъй, следващото съобщение ще го копираме, само че ще разменим малко имената. И to user ще е водка power. From user ще е водка power и ще праща водка power, ще праща до едно кеджо. И много гледа ни оставаш празни места, защото ще са, виж сега, тук има празно място и ще помисли, че това е съвсем различен потребител. И няма да го изкара. Тъй. Timestamp отново Unix timestamp, изпълнение, айде. Таблица е готова. Засядя. Още нищо. Трябваше да копирам това. Сета. Тъй, ако отворим папката, виждаш колко много работи имам. Види аз нямаш, това за коми, нямам снимки. Чай да го изтрия. Имам CSS, който образува само какъв този зяр, където грача на терасата ми. Сета. CSS, който стилизира само бодито, нали да е всяка страница само различно и т.н. Опа, чакай, жони. Другото нещо е една Jax папка, в която имам 7-8 файла, а не само дребеле. Count messages, insert message и list message. Чисто празни са. Обаче, нали ще ги напишем след малко. Значи сега ще кажа как ще свършим цялата работа. Първо, ще правим една нещо като цикъл, който да проверява на примерно 1-2 секунди дали има нови съобщения. Как ще го проверява това ли ми? След това файл count messages. Ще броим всяко ново съобщение, което е пратено от теб до потребителя и от потребителя до теб.
След като има ново съобщение, върни резултат едно или повече, защото само ще ги броим, няма да ги изкарваме. Върни ли, ще зареди ето това тук. Вместо да зареждам, нали, някаква тежка заявка, която по-скоро не е това, и това ще заредим, нали, list messages. Вместо да зареждаме през една секунда някаква тежка заявка, където ще ми листва 1000, нали, съобщения, по-добре да направим една малка заявка, която да проверява само колко съобщения има, и ако има, тогава да показваме съобщенията. И евентуално вече като искаш insert message, бам, вкарва си. И това е като цяло. За delete message няма да правя, защото това файда се 3, че съобщението не ми е ясно, при положение, че това е лично съобщение. Да. Ох, откъде да почвам? Да знам сега. Като начало да напишем един PHP скрипт, тук статичен, който да вади съобщенията от базата данни, за да видим всичко 6 ли е. И обаче трябва да направим тук няколко get променливки. Значи, като влезна в на някой да му пиша лъса и виждам, че и тук има tu равно на vodka power. Чакай малко сега, тук ще отворим един PHP tag, да кажем, да изкараме малко инфо на потребителя, примерно. Чакай, тук сега ще направим get променливата tu. Ще е равно на trim HTML special chars издал на get. Не time бе. Що ни кажеш, че съм написал time, или? Trim. Той time направо ми се е забил tu. Взимаме от URL-а tu, стойността на tu. И след като знаем кой е, значи аз съм примерно сесията ти, значи ми ще е равно на Митя, примерно. Обаче на тебе това ще ти е сдол на session, защото трябва да изкараш потребителя, който в момента пише на другия ремейк сесията. И тук си изкарваш echo mi и до ту. Да видим, тук сега трябва да се изкара. Да, ето ги, обаче е доста тъпо, защото трябва да сложа color 666, примерно е така. Ето го къде, от Митя до Vodka Power. Ако избера тук на едно Nokia Joe, цъкаш, чай, че цъкнах пак на Vodka Power. Го цъкна това. Ето е до едно Nokia Joe. Дали ти можеш да направиш това и с ID-та и допълнително да търсиш юзернейми с заявки, аз предпочитам е така. Другото нещо, което е, дали ти можеш да направиш тук проверки за потребители, дали съществува някакви такива умрели истории, аз няма да правя такова нещо. Само ще раздалече тук линковите малко, защото ме нервят. Да видим. Ето и те, да не ги бъркам. След като пращам съобщение до Vodka Power, топ pitch, трябва да направим примерно, сега се изкарат съобщенията за между нас, които са всъщност. Значи, заявката ще ми MySQL query. Всъщност не съм подготвил нищо за този урок и сега може да пообъркам тъй половината урок, ама това не те притеснява, важното е, че накрая всичко ще стане, надявам се, и може да си стеглиш файла от под видеото и тук, в блога ми. Ако гледаш това направо от YouTube, ти пак те ли ще го гледаш от YouTube, защото им съм беднал плеера. Да, се това. Малко забава да направим в този тежък урок. Тъй. Select всичко from user PMs, тъй кръстих моята база данни, таблица ми де. След като избера всичко, трябва да кажа където чакай малко сега. Трябва да изкараш всичко, което аз пиша на потребителя и което той ми пише. Къде ще стане това сега? Където session, всъщност from user е равно на me, където потребителя, който праща съм аз, и потребителя, който приема to user е равно на вторието to, до който ще пращам. И след това е всичко готово,
Да се надявам и скарам един цикъл умрял гаден. Разлясал с row myself fetch row fetch сопи, аз ме fetch row fetch skill. Тук са някакви елементарни истории, ето няма да спирам на тях, няма ти обяснявам, само ще пиша като побъркан. Чакай, ако с тия таговете отварям тук. Слагаме някакъв div там да го стилизирам да има. Background. Така, след като имаш големия div, слагаш един div с style color 1, 2, 3 font size 13 пиксела, href, примерно линк до профила на потребителя, който е srow нищо. Чакай. Следващия div style. Много падинг 5 пиксела. Font size 16 пиксела, да е по-едро съобщението и тук ще е вече srow message. Отмитя до водка power, то всъщност няма такъв запис и тая към тази да ви махна. Ще е огромна боля за везде. Всъщност трябва да кажа, че съм едноокия Джо, защото няма такива записи. А пък ако ето ще има един запис, който е от едноокия Джо до водка power. Значи. Ето къде, аз съда и трябваше да е на нов ред. Това е цялата помия. Breakline. И това ми е съобщението. Ама защо не ми изкарва от ту? Защото съм написал ту, той е ту юзер. Ето го до водка power и така. Това защо те и прави? Ми слагаме едно 10 пиксела така. Стайл и така съм го объркал. Правописни грешки правя, само някакви мизерни тук. 5 пиксела, ай зареждай помяра. 5 пиксела, 0 пиксела, 10 пиксела. Видим тук. Така и годи, много не се личи за бекграунда, zato ще го направим малко по... Направо FFF се правя. Може да контрастира хубавичко. Годи. И имаш съобщението, което е до... така. До него. Сега трябва да изкараш сигурно, може би, съобщенията, които са от потребителя. Гейл! Прадло! Чакай малко. Сега идвам и почвам с мистериите да го пера по челото. Чакай. Сега идвам. Тъй, шибане помяр го на калнах, 8 видео рак да го фанат. И така нататък. Сега. Ето къде бях стигнал? Ага, да, заявката. То не може ли да е... or to user равно на ми. Водка power до едно кеджо, гледай какво става. Значи, ако аз съм този ред го праща или аз съм този ред го получава, показвай ми го. Ама трябва да кажем, че и потребителя, който го праща, който е from user, трябва да е равно на to, което ще рече, че трябва той да го праща и имам някаква грешка. Сефти. О, да, end съм забравил. До водка power, понеже аз съм едно кеджо, чакай малко брачет. Защо ме правиш така? Ако направя тъй or, ще стане машал, ще
Ще стане боза, защото... Ох, боже, защото нямаме много записи и така. Чакай малко сега, ще спра видеото за 2 секунди, да направя 1000 записа и тогава да видим къде какво що трябва да вадя. Така, значи, използвах тази помия тук лорем ипсум лексака, някаква пълна анархия, не знам защо става те. Да добавя тук още 3 съобщения, които мога да оправя заявката, понеже добавях несъществуващ потребител, за да мога да видя къде ми е грешката и евентуално грешката не е заявката, грешката къде ми е заявката. Заявката си точно е това. Значи казвам, избери всичко от съобщенията, където аз съм получателя, или където аз съм ги пратил, или където получателя съм аз, или където потребителя, който ги пратил, е равно на то, където ги праща. И получателя съм аз. And to user равно на me. Да видим. Да. И сега, след като направихме цялата каша, трябва да върнем съобщенията по определен ред. Order by. И понеже имаме timestamp, disk, ако направим това, ще върни последното най-отгоре. Ако направим ask, така ще върни последното най-отдолу, както са в VBox. Ще го ставим сега най-отдолу, понеже те е по-лесно. Другото нещо, което направих, промених и това. Вместо да пише до еди си кой, написах от еди си кой, понеже ти трябва да видиш до кой си пратил, да видиш кой какво ти е пратил на тебе и ти какво си му пратил. И то всъщност това е. Ето така може да му изкараш някакъв аватар и т.н. Това е. Сега че да направим един бордер и тук отдолу, че тази помия за нищо не стане, мога да видя кое съобщение къде е бордера. Bottom. Един пиксел солиден сивичко, такова лекичко гадно. Ари бе. Няма да е толкова с малко сиво тогава. Бъл сиво. 6. И пак няма. Остатъка. С едното съм го написал. Ели то забил кашон. Ето го къде. Добре. Може би много тъмно това. Да. Това е. Сега трябва да копираме това цялото и да сложа и бордер топ, понеже да стане малко по-3D ефекта. FCF, не бе. Да. Право FFF, а пък за background ще сложим FCF. C. Да. След като имаш това нещо, що пък? Да сложим аз CCC. Какво ще кажеш? Бам. Добре, ще E8, това DDS нямам кое, някакво сило. Видите се, някакъв дървен чаче. Стила се го оставям на тебе, естествено, Жони. Аз няма какво да се легаеш с мене. Сега, след като имаме някакъв дървен изглед, може да почваме да правим Ajax пращането. Ajax пращането става последния начин. Първо ни трябва един скрипт тук и импортиран jQuery. Импортиран от jQuery библиотечка. Script type text JavaScript. И сега ако имам 15 прописни грешки, както винаги, няма да проработи. Така. И сега казвам. Когато функцията за... Чакай, къде бегаш? Да оголемим малко текста, тя да видиш. И че и аз да видя. Са отроя. До сега го псувах, нямам глас вече. Функцион. Когато документа зареди, това е краткия вариант, навярно ти не знаеш дългия, за кой става дума, документ ready и т.н. Когато зареди документа и случайно send message бутона, който има ID send message, се цъкни и ти кажеш бро, ID с бутона send message, дадат клик, искаме да изпълни функция, когато се кликне.
какво да правим? Да направим една заявка, която ще е s.post. Няма да използваме Ajax тук, защото не е нужно просто. Казваме, че ще пращаме до кой файл? До Ajax папката. Ajax insert message.php. И какво ще пращаме ние? Ми ще пращаме to user, казваме to, ще е равно to, from user, ще е равно на from, и съответно message, което ще е message. Сега да направим тия нашите променливи рейшли. Понеже страницата в Name скрипта е на същата страница, която ми е чатбокса. Аз мога какво да направя? Да направя няколко скрити полета, които да напиша, примерно, къде ми пише името на сесията, името на Dotto, който ще го напиша, нали, съобщението, ще го взема от тук, това не е проблем. Обаче, вместо да пиша всичко това, мога да направя и тук и да направя една променлива и с PHP да... чакай сега. var to ще е равно на... така с PHP мога да кажа, примерно, echo to, и то ще вземе променливата рейца ме взела от тук и ще каже, примерно... Чакай, сега ще покажа. Сега ще видим source кода да видиш. Хайде, Жони, къде си? Ето го ту, водка power. Виж се запълва, понеже съчетаваме PHP и JavaScript. Нали, това е единия вариант. Другия вариант е, както ти казах, да направим поленца. И точно тъй ще направим, защото това е по-сигурния вариант, ако евентуално искаш да си изнесеш този код тук в някакъв отделен файл, за да не ти го гледат баш тук. Защото има тъпи хора, ти няма да го скриш, нали, този файл, но има тъпи хора, никой път няма да почнат да ровят из отделните файлове да ти търсят кода, но има и други хора, ето пък като ти видят кода тук, направо ще го копират и клонират и това е край, заминаваш. Да, сега правим тук някъде отдолу, под всякакви чатови, правим някакво поленца, input, type задължително hidden, value, слагаме echo me, тук казваме сесията, как се казва, смисъл името на сесията, и даваме ID, което ще е session name. Следващото нещо, което е, това трябва да копираме, дубликираме Ctrl и D за Notepad. Трябва да кръстим to name, което ще е to. И казваме един вид от кой за кого е това съобщение. И сега тук правим така, елемент с ID session name .val и ще вземем валута, която всъщност това е me. Да. Ctrl D, тук ще е to. To пък ще е равно to name, защото те го кръстяхме някакво грозно, пък и да заблуждава противника, естествено. Това е. Сега трябва да направим една проверка, нали, най-основната, която е имаме ли me. Ако имаме me и to, което че ако има сесия, ако има и човек, на който ще пращаме, вала, пращаме. Така, иначе нищо няма да правим. Може да му изкараш някакъв алерт, нали, няма такова нещо, ако се опиташ да правиш, че да се опиташ да ме хакнеш, дрисло, пръдло и т.н. Малко се разлигаехме това, понеже защото се взех изпитание с кабро. Да. Чай сега. Message, значи var message ще е равно на... Чакай, ние го имаме и тук, няма какво да правим нов input, ето го, ID my message, там където, нали, просто се въвеждаме, това е тук. Взимаме го направо от тук. Казваме ID my message.val. И така. Имаме ли тия три неща, плюс съобщение, някакво написано, всичко е чест. Може да направиш и още нещо. Примерно тук
да кажеш, примерно едно input поленце, да кажеш излогят и да връщат true или false, в зависимост от това дали потребителя е логнат или не, и тук да провериш направо има ли лог и логнат ли или не, вместо да проверяваш за всички тия работи по-отделно и някакви такива работи. Това са няма да формално, няма да изпадаме в формалности. Function, която да е callback функция, която да се изпълни след като свърши всичко. Предаваме параметър rs, което е respond или response, отговора, който ще ни върне. Сега влизаме в този Ajax folder, папка. Взимаме си нашия insert message. И като го отворим, виждам, че то няма нищо, освен един отворен PHP tag. И сега тук наистина трябва да инклюднем кофинга. Значи, имаш ли някакъв Ajax файл, който е отдалечен, в смисъл не е отдалечен, но в друга папка е изместен, задължително трябва да му инклюднеш кофинг файла за връзка за база данни. И аз използвам require once. Това ми е просто навик, може include да използваш, няма никаква разлика. Един път назаде и conf.php. Понеже аз се намирам в папка Ajax, трябва да излезна един път назаде, за да видя coughing.php, което ми е връзката за базата данни. И след като имаме тази помия, време е да вземем променливите, които са to, from, message. Ако не се лъжа. И то също така ме, сета. Няма значение как ще ги кръстим тук променливите, значи trim, HTML Special Chars, значи не правихме никакви проверки в JavaScript, понеже не е толкова, аз не гоня толкова динамика в проверките, колкото в security в PHP, понеже тук е вече нали истинската работа. И сега забележи, понеже ползвам пост, макар че ги подавам нали, през JavaScript, пак си ги взимам през пост, понеже съм казал, че тук метода е пост. И така. Само да кажа нещо. Взима са като валута, примерно е тук сега за пост, ама какво трябва да вземеш? Трябва да вземеш това ти в кавички, първото, а не второто, защото втората ти е променливата, която искаш да подадеш като валута на това пост поленце. И на димек за to, аз трябва да напиша to user. И готово. След като направим това, копираме го на всички редове. И тук просто го заместваме с различните стойности. И тук message. Добре, шкоманинко. Много кеф, масъка. И след като всичко това е готово, аз трябва да направя пак дали има проверка. Трябва да направя проверка дали има потребител, дали има нали, ту потребител, дали има такъв потребител, дали има такъв потребител, ако няма такъв потребител, да върна това, да върна това и тъй. Аз ще съкратя това от целия процес и направо ще кажа, ако empty, което трябва ти последната проверка, понеже имаш 1000 проверки да правиш, or me, ако някой от поленцата все пак е преминало JavaScript-а, ще ме извинявам, не може да ме преминае PHP-то. Ако някой от тия поленца е празно, казваш правим една проверка, не проверка ми променлива, която да е error, която ще е равна на empty fields. Това ще се връща в JavaScript и сега ще видиш как ще направим проверки. И ако няма нали, празни поленца, направо си вкарваме заявката. Хаха. Myself, долу на query. Не феща ако остатъка. Бро. Myself query, they insert into user PMs. Чакай сега, пак трябва да влезем в базата данни, за да видим тази помия, каква беше. Хайде! Ох, щайката ми е просто летяща чиния. Гледай какво става. Така. Цак. Ето го къде сега. Значи това read, че го използвам единствено само като броим съобщенията, за нищо друго, тъй като това е нали, Ajax системата, веднага пишеш цак и излиза, пишеш цак и излиза и т.н. Нали, това сега няма да го говорим. Следващото нещо, което ни трябва на нас, чакай сега, insert into true user, трябва да филтрираме така сега малко работите, за да няма
някакви грешки по база данни за вкарване и тем подобни. Цък. И тук сега values и тук вече трябва да ги нареждаме сега. Първото нещо е to user, чисто просто пишем to. Следващото from user, from, даде то me, from me, от мен. Следващото нещо, message, имаме си го, message. Другото нещо, което е тема, може да я напишем така null, или пък да напишем някои системи съм виждал, които взимат първото изречение на меседжа и ти го слагат. Примерно s тема ще е равно на substring message, примерно от 0 до 50 символа. И демек първите 50 символа ти темата от изречението. Нали, може те да си го оставиш, може и да си го оставиш null и то ще пише няма тема. Или някаква твоя тема да вкараш и те. Нали, това просто давам идея. Следващото нещо, след темата идва timestamp. Значи timestamp тук трябва да вкараме функцийка. Може направо да напишем Unix timestamp, като това е като функция на MySQL, обаче аз обичам да си пиша отделна променлива, защото тук може да се го контролирам. Нали, time, която да е равна на time. И след time вече read-it, то принцип си на false, ама аз ще го сложа на false. И error е равно на OK. OK. Така. След като е OK, връщаме се в PMPHP и сега, в зависимост от това какво става, rs може да бъде равно на чакай се, на empty fields или на OK. В зависимост от това, нали, минало ли е проверката или не е минало проверката. И това е цялата работа с тази callback функция. Сега често и просто мога да кажа, ако rs е равно на empty fields, ще изкараш някакъв алерт или някакво съобщение за грешка, стилизирано, но изпипано, така, нали. Грешка, опитай пак, нали, защото ти трябва да направиш малко по-детайлна проверка, разбираш ли? Точно за това, защото ти няма как да знаеш сега дали защото не си логна, дали защото няма съобщение и т.н. Би трябвало да го направиш, да провериш сега за отделна да изкараш отделен ерор, айде да го кажа, за всяка грешка. Дали има сесия, дали има потребител въведен, дали има съобщение и така да можеш да разясниш на потребителя, нали, това тъй и нататък, ама сега няма да се спирам на това. Направо чисто и просто казвам, има ли грешка, значи имаш грешка, бро, не ставаш. Else if, ако rs е равно на OK, при OK може да заредим новите съобщения, понеже вкарваш го и на нас не трябва нови съобщения. Сега. Тук трябва да направим една функция, която се казва print dollar new PMs. И print new PMs, всъщност това е много общо казано, понеже при един Ajax чат ти може да оставиш и така функцията и чисто и просто да си изкараш всички нови съобщения, които има. Да, обаче при PM чата, което всъщност е, нали, лични съобщения, при чата с лични съобщения, тук става малко по-тънка работа, понеже ще трябва да видиш пак кой от кого е и т.н. Затова чисто и просто си вкарваме тези работи тук. Чакай, from и to като параметри. Така. И всичко е 6. Сега трябва да направим и тази функция. След като всичко е OK, естествено, ни трябва да кажем, че полето, валутата на полето ще са ресни. В смисъл ще са S3 и няма да не ми пише, нали, съобщението повече. Value ще е равно на празно. Или пък може да направите да направим. Цък. Ей, бъди. По-съкратен вариант.
Значи да преговорим тук. Пращаме до файла, до кой си пратил, кой го е пратил, съобщението, RS функцията, за callback функцията, връща empty fields или OK, зависимо от това какво си написал, какви проверки си направил. Ако има някакви грешки там из поленцата, такова. Изкарваш алерт, нали, грешка, ако всичко е OK, изкарваш новите съобщения и ресваш съобщението. В смисъл, тази помия тук, тъй като се прати и това се премахва, нали. И трябва да изкараме и съобщенията. Добре, сега да направим това. Това къде свършва? Тук, значи трябва да направим една функция. Ох, още не сме до половината, бро. Тъй. Аз ти казах, че стане 2 часа урока, не се преценя. Аз като кажа нещо, не знаеш, че става. Нали, тази функция да приема два параметъра, from и to. След като го направим това, ние трябва да пратим отново до един файл, който е с post. Post. Често и просто ще го копираме и тази помия и тук. Само, че няма да е до insert PHP, ми ще е до... Чакай да видим как беше файла. List message, да. List message. Messages, нещо такова, ама сега айде. И тук ще пращаме само от кой и до кой. И след като направим това, просто връщаме OK или ерора, примерно. Ерор и грешка опитай пак, OK, сега ще го направим, чакай малко сега. Другото нещо, което трябва да направим при изкарването на нови работи, трябва да правим пак една проверка, мъничка такава, JavaScript, дали имат въведени двата потребителя, примерно дали дали съществува такава променлива в смисъл дали има някаква валута или не, дали съществува, тя съществува, ами сета. Въпросът е, че трябва да видим дали има въведен потребител, до който ще пращаме и който ще праща. Ако има, всичко е окей, пращаме го и т.н. за няма някакви пробиви в кода. Сега, бро, сега какво правим? List message. И това е. Ще остава вънка, не са трепят на някакви гармежи да чуват. Да. Имаме и тук един статичен код, който за щастие успях да го напиша. Това помия и тук. Чисто и просто го копираш. Абсолютно чисто и просто копираш и поставяш. Нищо друго няма. Освен... Да, това е. И за сега трябва да стане, обаче чакай малко. След като изкараш всичко, ехо... Това е. Ние също някак да проверим дали окей или не е окей. Чакай, че идва скрипта. Значи това не трябва. Няма да правим никакви проверки. Това ми е проверката, нали, тук. Няма да връща нищо. Да, също се връща. След като върни, чуди се кой ще върне, или ми направо ще върне и то целият HTML, дето се генерира. И то HTML ние ще го прилепим към ID messages. Казваме ID messages append прикрепи RS. Прикрепи резултата. И сега трябва да видим каква помия сме направили. Да видим ще тръгне ли изобщо. Ако не тръгне, значи ще трябва да чупя монитора пак. Ох, майко, малък пари дадах за нов монитор и сега пак да го чупя. Аре бе, бах толкова кашон сувалка. За нищо не става. Тъй. То па не може да се цъкни, какво стана? Тя па сега мазилата кръшна, както и да е. Тест до Vodka Power. Изпрати. Изпрати, бе. Айдем вкарвали базата данни. Ох, боже, как може да забиваш толкова? Аз съм реалната мазила. То само заради това ще ми стане 3 часа на урока. Не. И тук не го праща. Чай да видим заявките. Всъщност, кой гледам заявките? Да видим тук пътищата оправени ли са. Така, имам include на JavaScript. Така, list insert. Да видим or die. Май сега долу на error. Да видим сега. Така.
Teenage Aliens Firebug, какво може да ни каже нашия любим Firebug. Не бе, също чакай, това пък конзола. Включено ми, кой ще изключи абе, днеска не ме вари. Макар че изкарах 6. Хо-хо. Така, Form is not defined yet. Какво? Post Ajax insert message. Толкова ми ги дрънка. Form is not defined yet, вика. Post Ajax. Не Ajax ми, да. Точно е Ajax insert message. Ще да го копираме, защото с тия моите леви пръсти. Знаеш ли какво мой съм копирал? To, from, function и така. Явно е окей за сега. За какво ми се прави, те не ми е ясно. Reference error. Form is not defined yet. Ако искаш да ми кажеш, не ми е ясно. Формата не била дефиниш. Моля се. Тук смених само за една секунда да видя. Да видим сега. Праща уж. Ама не знам дали вкарва базата данни. О, вкарва ги! Хо-хо, ха-ха, и-е. Просто съм добре. Я видим. Като HTML бе, бро. Заявка пост. Ето го, from user, message, нали това като PHP параметри. Ето какива лути се задават, като get параметъра също може да си го вземеш, нали това си лично твой проблем. И сега ако рефрешна, ето ги показват се. Да, обаче аз искам, нали това всичкото да става с Ajax. И след остава с Ajax, какво мога да кажа? Я видя с функциите ми тайли. Да. My message, value. Така, ама ние не знаем дали има OK или не. Направо пишем else. Refresh. И така пишем маса. Спрати. Добре, прати са. А то се изстреля. Да видим. Да, изстреса, значи остана само да направим функцията лето да изкарва съобщенията. Уж. Ajax to user from ли добре messages. Да видим така. Ето ги. Тест. Да знаем докъде. Изпрати. И имаме грешка на линия трета. Добре, все пак е нещо, де. Нямаме, ето, видя, нямаме връзка с база данни. Само като видях, че липсва един ред, ето, require coughing и веднага. Значи, това ти е първата работа, която ще трябва да направиш, разбираш ли? Направиш ли нещо, тест 2, задължително трябва да имаш coughing. Защото нямаш тест 3. База данни. И сега пък нищо не става. Да видим защо. Линия 3, 1, 2, 3, това е било заявката. Дали? Да видим сега. WordDie. Май сега отдол на error. Да го ударим сега да видим. Добре. Добре, пратих се. Обаче нищо не става. И това ма нерви. Да направим един алерт. Да изкараме RS. Значи това е начин да се справяш с проблемите. Трябва по някакъв начин да намираш начин да ги изкарваш тия проблеми, защото ето нищо не връща. Защо нищо не връща, не ми е ясно. И явно нещо с... ето го къде е било проблема. Ние нямаме тия стойности зададени, макар че ги пращаме, нали са правим на Ajax пичове. Сега трябва да ги копираме и тия работи.
вместо да ги пиша, пирам от другия файл, ето го къде, from user to user, аз по принцип също си ги пращам, да. Ох, това вече трябва да е готово. Чай да скролва. Примерно тест 65-215. Пращай, оп, ето го къде. Ето това цялата помия ни текста, който ще се върне. И гледай какво става. Цъкра. Ще ни върне новите съобщения, ще ги прикрепи към старите. Обаче, понеже забелязвам, че в принцип сега виж какво правя аз. Изкарвам само новите съобщения, които потребител не ги виждал. Да, обаче, като се замисля за какво да ги изкарвам, като няма файда. По-добре да изкарвам всичките наведнъж и те ще е най-лесно. Да, обаче тук казвам, че трябва да ги прикрепи към, нали, да остави старите и да добави също, абсолютно същите с плюс новите. Чисто и просто мога да кажа HTML, което ще че замести стария HTML с новото. И сега ще да махна това. И да вкараме... Чакай, трябва да рефрешнем страницата. Да вкараме Vodka Power като текст и хоп. Най-долния ми Vodka Power. Ето го къде. До тънкия Джо. От тънкия Джо, защото аз съм тънкия Джо, до Vodka Power. Така. Следващото нещо, което трябва да правим е енкодинга да оправим малко. Малко или много. Ето тук може да направим една заявка. Примерно MySell долу на query. Set names UTF-8 test 15 и оправя, нали, ето го кирилицата, обаче нещо не оправя ей това е тук. И това не знаем защо не става. Оп, ето го къде. Оправи се. Това е общо, сега трябва да го направим автоматично да си ги гледа, нали? Не само когато напишеш нещо да ти обновява съобщенията, ами постоянно да ги обновява. Това ще стане като направим един цикъл, който да изпълнява функция на няколко секунди. Значи ние какво да кажем set интервал, който да изпълнява функция на еди си колко милисекунди. Значи, примерно, ако искаш на 2 секунди да проверя, пишеш 2000 милисекунди. Значи, една секунда е някъде приблизително 1 секунда приблизително 1000 милисекунди. Развълнувал съм, не казах. И сега, какво трябва да прави тази помия? Ми трябва да прати пак до файла. До и то. Копираш си едно и също, както виждаш, направо писна да го правя. Правил съм подобни уроци, съм писал, направо ужас. Това нещо не трябва. И тук трябва да има count message. В смисъл до файл count messages трябва да е. Така и какво ще брои потребителя до потребителя и т.н. Някакви такива глупости. Ох, боже. Значи, знаеш какво трябва да направим? Освен това, ни пак трябва да ги копираме тия променливи и да ги направим и тук. А третия вариант е да ги направим е така. Тук да са глобални и тук направо само да ги слагаме. В принцип, не искам да са глобални или пък ще ги направя глобални, защото... Да знам, значи, в принцип, като не са глобални има малко повече динамика. Няма начин да са кешни някой стринг или нещо такова. А пък, като са глобални вече, как ти казвам, може да се кешира някой гаден стринг и да обърка работите. Затова си ги прави така локални. Message Geometry и къде са. След като върне резултата, какъв ще е резултата? Резултата ще е едно просто число, дали има или няма резултат. Колко резултата е върнал един вид. Това просто ще използваме numerals, като се замисля. Ние няма да изкарваме нови съобщения или нещо такова, просто ще проверяваме има ли. И ще проверим, ако rs е по-голямо, равно на 1, ще изпълни функцията за изкарване на нови съобщения. Го къде. Често и просто. И тук го заместваме с me. И сега в този count message
файл, ние чисто и просто си копираме тия 3 реда тук с проверки, с requirement-то на изискването на файла за връзка и двете променливи. Взимаме от лист на PHP тая заявка е тук. Копираме, поставяме я и освен тая цялата проверка, която ще сложа в скоби, трябва да има end, още една проверка, не not end, където readed равно на false. Така. И евентуално това е. И сега ще ги преброим, значи ще слагаме echo myself долу на numerals. Fields. Какво има такава мряла функция? Numerals SQ. И това ще ни върне 1, 2, 3, 5, 10, зависимо с колко поста имаме. И тук обаче може да направим една заявка, която да е примерно която да слага всички съобщения, които ги показва, да ги слага на прочетени. Значи, myself долу на query update users pm user PMs служи readed да е равно на true, където ID е равно на srow. Чакай, това трябваше да е в цикъла. ID е равно на srow ID. И така, за всяко изкарано съобщение ние ще казваме, че това вече е прочетено и не е ново. И така ние може да различим ново ли е или не е ново. И след като изкара ново, примерно и тук може да направиш някаква функция, нали, да се скролва автоматично, защото виж как постоянно ги тръгне отгоре. И другия вариант на какво може да направиш е тук вместо да е ASK, да е desk. И автоматично се промени всичко, което е най-ново, нали? Е това, ще дойде най-отгоре, ма чакай малко сега. Трябва да го направим и в тази страница е тук, което също desk. Пляс. То па сега най-отдолу. Ето го къде е. Най-новото, най-отгоре. И на няколко си милистотни, ето го хоп. Count message, проверя. Заявка 0. Обаче ако напиша нещо, изпрати, върни. То пък много бързо го правя, сега забравих напиша върни, направо ужас. 200 и... Както и да е. Ето го. Значи, това е, свана как става работата. Друго, кому да ти покажа, да знам, освен да се стилизираш малко чата. И, както ти казах, от трябва ти сесията до трябва ти get променливата. Това е общо, може да им скараш малко и тук аватар, ти да ми скараш таймстампа и така нататък. Значи направи го с таймстамп, за да може да направиш такава функция като в VBOX, примерно преди 5 минути, преди 20 часа, преди 78 години, през Втората световна война, преди много време, по точно време и т.н. Това е общо. Айде да съм ти помогнал, както и на всички, които биха се интересували от такова нещо. Казах, че урока ще стане 1 час, предупредих-те, ти се виновен, че се го гледал. Това е. Може направо да сегиш урока. За какво ще го гледаш? Не ми файловете, сета.